Волен Сидоров ви казва, зависите от мен. Ще ме гледате като стайно свете. Пуснете го. Това е паметно. Каква е равносметката от последните дни? Атака я няма за 4 дни и държавата ще се срине. Ма дайте така, мислих за по-сериозни политически сили. Изводът какъв е за всички вас? Пазете ни! Пазете ни като стайно цвете, защото без атака... Моля ви за тишина! Парламента се срива и държавата се срива! Единственият човек, аз ви го казвам като обикновен човек, който стои от другата страна на екрана, на барикадата и на улицата. Единственият човек, който има интерес в този парламент да продължи да съществува, очевидно е Волен Сидеров. Защо вие имате интерес да продължите живота на този парламент, вместо да кажете, приемаме бюджета, отиваме на предсрочни избори, за да се върне достоинството на този парламент? Аз ти мога да...